Дъхнал майна маслодайна роза изпълва въздуха край нас. Слънцето е вече високо, а розоберачите са набрали своите цветя още по изгрев с роса по тях. Сега обаче са облекли своите народни носии и костюми, готови да пресъздадат този ритуал и за нас. Днес Казанлък и цялата долина на розите празнуват. Здравейте, мили хора, и добре дошли в канала. Аз съм Кристина и в днешното видео ви взимаме с нас на празника на розата в Казанлък. Той е в продължение на няколко дни, даже целия месец има празненства, но ние се включваме за един ден. В момента ще присъстваме на ритуала по розоберене в село Ясеново, а по-късно ще има и други събития в самия Казанлък. Останете с нас, абонирайте се и да започваме! Празникът на розата в Казанлък е един от най-старите и впечатляващи фестивали в България. Той се провежда за първи път през далечната 1903 година и е посветен освен на красотата и цветята, също така и на милосърдието. И години наред има благотворителни цели. От тогава насам той се провежда всяка година с някои прекъсвания, последната седмица на май и първия уикенд на юни месец. Обявен е за национален празник през 1971 година, а тази година бе 121-то издание на фестивала. Ритуалът Розобер е едно от централните събития в богатата програма на фестивала. Той се провежда сред розовите масиви на селата край Казанлък и събира жители и гости на града от целия свят. Розоберачи в народни носии, групи за автентичен фолклор, кукери и танцови състави огласят розовите градини и посрещат гостите на празника. Те пресъздават ритуала по Розобер, като биват първо посрещнати от стопаните, почерпени и изпратени сред полетата да берат рози. Добре сте ми дошли, розоберачки. От сутринта ва чакам да дойдете да оберем масива за последно и да се направи един весел празник, защото тая година беше богата и пребогата. Да оберем последните рози, да запалим казана, да си сварим розовата вода и да празнуваме всички. Заповядайте да берете! А най-работливата мома, тази събрала най-много розов цвят, получава награда за своята усърдна работа от стопаните. Белки на тая мома! Добре се потрудила! Розките са разбери кухни. Тебе и на паричка? Яде и тая мома, голяма кошница носи! След това се приканват и самите гости на празника да наберат цветето на боговете, маслодайната казанлъшка роза, да вкусят розово сладко, гюловица или кьор от рози. Ритуалът започва в 9:30, но ако искате да си намерите място най-отпред, за да наблюдавате програмата, ви съветвам да дойдете доста по-рано, за да изпреварите автобусите с туристи. Хайде сега и ние да си наберем малко рози. О, хора, исках да може да усетите този аромат. По принцип, розите вече са обрани, почти всички, тъй като те се берат много рано сутрин по изгрев, докато още има роса по тях, а не през деня, когато вече ги е напекло силното слънце, също както и с гроздето. Но са оставили и малко за целите на ритуала. Между другото, тук има туристи от всякъде, има японци, англичани, каквото съседите има. И е много хубаво, че такъв български празник и обичай и въобще отрасъл привлича толкова внимание от цял свят.
Да, съветвам ви вие поне веднъж да посетите такова събитие. Входът за тук, само за село Ясеново, за Розобера, беше 30 лева. Отделно ритуалите по разоварене и другите събития също предполагам имат някакъв вход, точно да сме стигнали до там. Не е много евтино, но пак е приятно. Същинският Розобер продължава около месец, от 20 май до 20 юни, но зависи от атмосферните условия на пролетта. Извършва се рано сутрин от 5 часа до най-късно 9-10. Ритуалът в село Ясеново по Розобер приключи. Сега се насочваме към Казанлък, където вече тече ритуал по разоварене. Не знам дали ще го хванем. Големите празници са на 1-2 юни реално тази година. Утре отново ще има, но когато гледате това видео, всичко ще е минало, така че съжалявам. Хайде! Влизаме вече и в самата така наречена столица на розата, Казанлък. Разбира се, че още на входа на града ни посрещат насажденията от рози, които са из целия град. Насочваме се директно към единственият музей в света, посветен на маслодайното растение роза. Музеят е част от историческия музей Искра в града. През 1967 година е създадена малка експозиция, посветена на розобера в Казанлък и региона. През 1969 експозицията прераства в самостоятелен музей, който днес съхранява над 15 000 експоната и се намира в нова сграда в парк Розариум. Музеят на розата има богата колекция от предмети, снимки и документи, разкриващи историята на българското производство на маслодайни рози. В музея могат да се видят и инструменти за обработка на розови градини, съдове за съхранение и износ на розово масло и вода. Направена е и възстановка на склад за розово масло и на първата лаборатория за изследване на чистотата на розовото масло, създадена през 1907 година от Христо Ярамов. Това е свързано с тежък момент в историята на българското розопроизводство, когато се появява така нареченото тереше – фалшификат на истинското розово масло. Под заплахата от сриване на репутацията на българското розово масло като най-доброто в света, лабораторията на Христо Ярамов се появява с цел осуетяване на тази вредна практика. Розопроизводството и търговията с розово масло се превръщат във визитната картичка на Казанлъжкия край и на българското стопанство. Технологията, която е в основата на производството на прочутото българско розово масло, е двойната дестилация. По примитивния начин за зареждане на един казан са необходими 15 кг розов цвят и 60 литра вода. 1 кг розово масло се получава от 3 тона розов цвят, а 1 грам от 1000 розови цветчета. Цената му на международния пазар е около 400 евро за килограм. Българското розово масло е най-качественото в света без конкуренти. Всички световно известни парфюмерийни фирми го използват заради две основни качества. Придава на парфюма голяма трайност и особен приятен аромат. Той е незаменима съставка за развиващата се европейска парфюмерия още от 1720 година и се изнася с кораби през Цариград до Марсилия, Лондон и Нью-Йорк, а с конски кервани през Букурещ до Виена, Париж и Берлин. В музея имате възможност да закупите розово масло, различни продукти на маслодайната роза, козметика, розов ликьор, гюлова ракия и сувенири, свързани с бита и културата на производителите. Ритуала по розоварене очевидно сме го изтървали, но въпреки това музеят е интересен, може да го посетите, много е красиво, уха е прекрасно тук във вътрешното дворче. Има някакви съоръжения, не съм абсолютно сигурна какви са, има накиснат розов цвят в тях и уха е наистина прекрасно. А сега на къде? Посетихме набързо и Розе Лайн Експо, което беше разположено в читалището, но беше толкова тясно и задушно, че не останахме. Аз исках да пробвам основно розето на Вила Мелник, в чието бяло вино съм влюбена, откакто посетихме винарната пред няколко месеца.
и розето им също не ме разочарова. Даже се оказа, че спечелило и някои медали по време на изложението и дори оцелихме момента, в който им ги връчваха. Ако не сте пробвали техния аплауз, бяло или розе, направете го, няма да съжалявате. А сега излизаме преди да съм припаднала. Пробиваме си път и през уличката на занаятите, борейки се за живота си с жегата и тълпите. Най-голямата кулминация на фестивала всъщност е в неделя, когато по улиците на града минава празнично пъстроцветно дефиле, водено от тази годишната носителка на титлата Царица на розата. Конкурсът се провежда от 60-те години на миналия век, като ежегодно Казанлък избира своята царица на розите сред най-красивите абитуриентки в града, която го представя на различни международни форуми. Конкурсът се превръща в запазена емблема и символ на розовата долина и България. В шествието взимат участие също всички детски и учебни заведения, читалища, фолклорни, спортни и други състави от Казанлък, които ще покажат пъстротата на традициите в региона. Значи, сега ще направя една равносметка какво се случи до тук, тъй като приключваме с празничната част и преминаваме към културно-историческите забележителности. Първо, както видяхте, посетихме Розобера в село Ясеново. Там, както ви казах, входът беше 30 лева, което на човек, което за час и малко народни песни, танци и няколко късане на няколко рози, ма е доста. И честно казвам, не знам дали ще повторя до година, вие си помислете. Розоварането го изтървахме, както разбрахте, но пък обиколихме музея, за там входът беше 6 лева. След това отидохме до експото, до Розе Лайн експото в Народното читалище. Там за малко да умра. Беше фрашкано с народ. Вие видяхте, аз ви показах кадри, там наистина ми стана лошо. Беше толкова горещо, че се завъртяхме и излязохме. Тълпите не са моето нещо. Базарчето обиколихме и след това, защо съм преоблечена, ами защото Криса се окапа цялата с вишни или череши, не знам какво бяха, на всичко горе беше и безвкусно, не стига, че се отцапах цялата. Но да, добре, че имах резервни дрехи, преоблякохме се. И сега, както ви казах, продължаваме с културно-историческата част и дойдохме до Казанлъшката гробница, която сме посещавали и преди, но искахме отново да посетим заради вас, да ви я снимам. Оригиналната гробница е затворена за посещения. Ако не знаете, това, което се посещава, е реплика на гробницата. Едно към едно, но все пак е реплика. Вътре е голямо, около 2 на 2 метра. Много е маничко наистина. Входът отново е 6 лева. И тук идва голямото обаче. В момента има супер много групи. Туристи, ученици, каквото се сетите. Такава навалица. Не съм предполагал, че ще видя някога за някой музей или историческа забележителност. Така че май няма да влезем. Нямам тези нерви, нито да чакам на опашка, нито да се блъскам с хора вътре. Така че ще я пропуснем, ще ви покажа снимки и възнамеряваме да отидем до друга гробница, голяма Косматка, която се намира в близост. Както знаете, района около Казанлък е известен като долината на тракийските царе, така че тук е пълно с гробници. Твърди се, че има над 1500, открити са доста по-малко, разбира се, и още по-малко са достъпни за посещения. Ние ще посетим само голямата Косматка, а вие може да разгледате какви още има. Казанлъшката гробница е открита на 19 април 1944 година случайно от войници при прокопаването на противосамолетно убежище. Паметникът на тракийската култура е най-известният от всички, като през 1979 година е включен в списъка на ЮНЕСКО на световното културно и природно наследство. Ето ни вече пред гробницата на цар Сев III, известна още като голяма Косматка. Тя отново е много маничка, повечето съкровища вече са по музеите и няма много кой знае какво да видите тук. Входът е 6 лева, толкова е за всички могили, храмове, гробници в района, които са доста. И няма комбиниран билет, което е кофти, според мен. Но ето ви поредния лайфхак. Всеки последен понеделник на месеца всичките гробници са безплатни. Така че, моят план, и съветвам ви и вас, да посетите в някой последен понеделник на месеца. Така че ние днес ще приключим вероятно с тази гробница, то нямаме и време да обикаляме още много. И ще се върнем някой последен понеделник, за да ги обиколим всичките. Голяма Косматка се намира на 1 км южно от град Шипка.
нея е открита през 2004 година една от малкото запазени неограбени тракийски гробници, най-вероятно тази на Сефт III. Могилата е насипана като свещен хълм през първата половина на 5 век преди Христа. Инвентарът е изключително богат, представящ лични вещи и гробни дарове, изработени от злато, сребро, бронз, алабастър, стъкло, глина и кожа. Сред находките особен интерес предизвикват три предмета – бронзов шлем, сребърна каничка и сребърна чаша, върху които се разчита името на Сефт. Този факт, намирането на три бронзови монети на Сефт III в началото на коридора и изключителната прилика в чертите на бронзовата глава с изображенията от монетите на този тракийски владетел, са причината откривателят доктор Георги Китов да изкаже предположение, че това е гробницата на основателя на тракийския град Севтополис, Сефт III. Намираме се вече в могилата. Колко не е хладно. Ето една приятна изненада, съвсем близо до гробницата Косматка се намира и ето тази гробница, нарича се Оструша. Тя е доста по-голяма от другите, интересна е. Не, че пак има кой знае какво вътре, но ето изненадата, тя е напълно безплатна. Нямам представа защо, не е открита скоро, но все още е безплатна. Така че през нея се отбиете със сигурност, нищо не губите. Интересно е да видите вътре останките от храма, който са намерени, който е почти непокътнат. Могилата Оструша е разкопана през 1993 година от екипа на Георги Китов. На 13 април 1993 е открит и известният днес гробищно-култов комплекс. Изграден е като храм на бога на безсмъртието Сабази. Има 6 помещения, разположени на площ от 100 квадратни метра. Едно от помещенията пресъздава саркофагоподобна камера. Разграничават се три периода на използване на съоръжението. Всички полета са били изпълнени с стенописи в синьо, червено, жълто и зелено. Централният кръг е бил покрит с златен варак. Останалите полета са стенописвани с сцени от човешки и животински изображения, както и растителни и геометрични орнаменти. През третия етап, в края на столетието, пред входа е изграден саркофагоподобен гроб, без да бъде извършено погребение в него. През 4 век след Христа комплексът е ограбен, вероятно от римски войници. Вероятно тогава са унищожени и по-голямата част от стенописите, като непокътната остава само югозападната камера. Гробницата е уникална за това, че е най-ранното доказателство за използването на злато от траките като материал за инкрустация. Със сигурност ще направя едно отделно видео за долината на тракийските царе, за всичките могили и гробници, за интересната история на потопения град Севтополис. Но това е в друго видео, както казах. Това е всичко от днешното видео. Надявам се да ви е било интересно. Ако не сте посещавали досега празника на розата, отбележете си го в календара за следващата година. Имаше малко празник, малко исторически места и култура. Така че ние доста се поуморихме, дали от жегата, дали от тълпите, които, както знаете, не са ми любимото нещо. Но да, ще приключим тук това видео и ще се видим следващата седмица. Не забравяйте да се абонирате за канала. Не забравяйте да се абонирате за канала, за да не пропускате нищо. Предстоят ни много интересни разходки. Stay tuned! Чао и до следващата седмица!